Дали вече почва да... Кажа ли? Искам да им пожелая много здраве, много щастие и винаги така заедно, успехи и много късмет. Двамата са борбени, знам, че ще успеят. И има малко подаръци за младоженците от сърце, от мама и тати. Да. Живи и здрави да са, все така, да са влюбени. Да се обичат безкрайно много. Обичата надделява над всичко. И любовта. айде не тази година до година, не през лета. Амин, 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 амин. Да са ни живи и здрави. Здрави да им. Излезте с подаръците. My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do. I'll never be with you. Yes, she caught my eye as we walked on by. She could see from my face that I was flying high, and I don't think that I'll see her again, but we shared a moment that will last till the end. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. La la la, la la la, la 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 la. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. There must be an angel with a smile on her face when she thought up that I should be with you. But it's time to face the truth. I will never be with you. Ай, настъпиха пейзалите! Кой се слуша? Пейзи! Как го настъпа? Така, Пейзи, ще слушаш мамо, защото... Ама, съм китара, знаеш?
И че го капиш ме? Браво, кızıma. Tamam, засилих това е. Айде, Кирин, ще вечеря, мамо. Дик, да искам. Обаче направих робката в мен. Ай, ще го Добре си ми дошла. Живи и здрави да сте. Много щастие, тая година булка и до година люлка. Амин. Кади сега сега не мога съвсем ти. Добре дошли, заповядайте, заповядайте. Добре дошли, полицаи. Добре. Айде, тук ще дойде ти, че сме на welcome drink, айде. Заповядайте, господине. Благодаря. Ами, на здраве. Заповядайте, госпожо Кръстник. Да сте живи и здрави, да сте живи и здрави. Всички, кръстниците и малото семейство. Но така внимавай тук, да. Мамо, Но не заповядайте. дай отива. Стане ще е отълно. Колко сме изискани за организмения. Сико, айде ти нали си взет, ти трябва да върши някаква работа. Искаш ли нищо няма работа? Къде ти ми писах? Кой си бе? Сега. Ходите, отваряйте. Взет, ти трябва да върши. Как? Здравей на вас. Катю? Здравей, Can't wait for the rest of my life. This is it. Someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just got to be you. Oh yeah, my life has just begun. I finally found someone, and whatever I do, it's just got to be you. Ooh, my life has just begun. I finally found Очи се вглеждат, очите не могат сами, мечтите ми имат опора, когато до мене си ти. Ръка в ръка се стопля, сърцето не може само,
подкрепа твоето щастие е то. И искам да знаеш и помниш, че в зима, в лято и в студ, и в зной, в радост и мъка, в здраве, болест, един на друг се опираме, водим се, разчитаме, вярваме един към друг. Уважаеми дами и господа, скъпи родители, днешният ден е празник за нас. Ериха и Фейзула са заявили в община Свищов, че желаят да сключат граждански брак. Документите са уточнени и съставени. Гражданският брак може да бъде сключен на законово основание. Скъпи младоженци, днес е вашият първи семейен празник. Тържество на любовта, доверието, хармонията между вас. Честит да е пътя, по който ще вървите, благословен да е домът, който ще градите, заедно укрилени от вашата любов. Запазете я, топлината на чувствата си и пламъкът на вашата страст. Мечтайте един за друг, вдъхновявайте се един от друг. По-често си казвайте обичам те, защото това са вълшебните думи, които правят истински чудеса. Ценете миговете, в които сте заедно, подкрепяйте се, помагайте се, отделяйте повече време един за друг, да си говорите, да мечтаете, да споделяте. Обичайте се, вярвайте си и се уважавайте. Това са истинските съкровища, които притежава едно семейство, защото живота не се измерва с богатство и с пари, а именно като днешният ден, който ще остане завинаги паметен за вас, за вашите родители и за вашите кумове. Бъдете истински щастливи и знайте, че всяко едно ново семейство е едно огнище на обич, на доверие, още едно доверие на мъжа към жената и на жената към мъжа. Обичайте се, бъдете единни във всичко, така както сте единни, така както днес пристъпвате плахи, за да изградите своя дом и своето семейство. Ериха, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Фейзула? Нека да си помисля малко сега. Съгласна съм, да. Не чух. Да, съгласна съм. Фейзула, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Ериха? Да. Не чух. Да. Добре. Сигурен ли си? Пръстенът, не дай бързо, ще да сложиш, ще разбереш после. Пръстенът е знакът на съюза, който се сключва между вас. Знак на преданост на жената към мъжа и на мъжа към жената. Пръстенът няма край, както не бива да има край и вашият стремеж един към друг. Нека пръстена, както е огряван от лъчите, така да огрява всеки ден вашите сърца и винаги тази любов да изкри в тях. Не си се научил още семейния. Те са. Айде, на кое ръката? Виното е символа на любовта. Виното е символ на кръвта, която носите. Символ на два рода, които се сродяват. Една кръв ще потече във вените, която вие ще създадете вашето първородно дете. Нека да го отглеждате с любов, да го дарявате с всичката онази обич, която то заслужава. Защото това ще ви направи на истински щастливи, истински горди родители на бъдещето на нашата страна.
Венчайте се! Венчайте се да създадете здраво и хубаво семейство. С любов да отглеждате децата си, да ги възпитавате като достойни чада на майка България. Венчайте се в името на България. Венчайте се да продължите рода, който имате. Венчайте се за винаги и во веки веков. Живо! Дълъг и стръмен ще бъде пътя, който ви предстои. Той ще ви предложи не само сладости, но и горчивини, не само веселие, но и тъга. Дръжте се ръка за ръка, помагайте си и вие ще постигнете всичко онова, за което сте мечтали. Уважаеми кумове, днес вие избрахте да бъдете официалните свидетели на най-новото младо семейство на община Свищов. По свое желание са потвърдили, че желаят граждански брак и вие сте лицата, които трябва да препотвърдите дали това е станало на сила от майката и бащата, от бабата и дядото, или по свое желание те са сторили това. По свое желание. По свое желание. Даже закъснете. Все още всичко е точно. Да подписваме. Да подписва ли? Да, естествено. Сигурен ли си? Сигурен ли си? Защото слождали го няма връща. Подписвайте, господин. Ако не, ще се видим след 2-3 години пак. Няма. Не. Съгласно правомощията ми, дадени от Закона и Конституцията на Република България, като кмет на община Свищов, обявявам гражданският брак между Фейзула Севгинов Фейзулов и Ериха Ризова Фейзулова за сключен. Скъпо семейство, има дни в живота, които поддържат топлината на сърцето и напомнят на неповторими трепети. Такъв е вашият най-щастлив ден. Денят, който вие, окрилени и опиянени от вашата любов, си подадохте ръка и се врекохте за винаги. В семейството ще съберете грижите, радостите и то ще бъде избор на подкрепа и неизчерпими сили, които ще влагате в добрите си дела. Живейте в мир, любов
разбирателство и взаимно доверие. Община Свищов ви поднася най-искрените сърдечни пожелания за дълъг и щастлив семейен живот, за много деца, които да осмислят живота ви, които ще възпитате като горди българи на нашата страна. Нека заедно да съхраним българските традиции и обичаи и да вървим към бъдещето. Честит празник! Уважаема младоженка, Фейсбула, не можах да запомня. Уважаема Фейзулова, на вас се пада честта и връчвам този поздравителен адрес и на вас връчвам акта за граждански брак. Тъй като жената пази всичко онова, което е най-ценно. Пази любовта, пази сърцето си и то да е вярно единствено само към Фейзула. От тук нататъка ще имате, както казах, и радости, и сълзи, но нека повечето да са от радост, от всички онези споделени мигове, които вие ще имате заедно. Аз ви пожелавам те да бъдат безкрайни. Винаги ще има и камъни, които ще ви припънят. Но за това до вас са вашите кумове, които още днес пред моите очи показаха именно каква е ролята на кумовете. Да сте винаги до тях, тя не е само формална. От тук нататък вие свързахте духовно вашите души, с които заедно да вървите по този път. Когато усетите, че са по-слаби, когато усетите, че са застрашени, вие сте хората от тук нататък, които ще ги закриляте, ще им помагате и ще им показвате верният път. Няма да заемате страна, това е най-важно, а винаги ще си спомняте, както и ви, семейство Фейзула, така и вие ще им напомняте за този ден, в който те казаха своето свещено име да. Заповядай. Фейзула, на теб връчвам символично подаръкът на община Свищов, а той е ключът за вашия дом, с който на теб се пада честта да изградиш своя дом, да отключиш вратата на своя дом и да поканиш своята невеста в него. В този дом вие да създадете вашето семейство и там да отгледате вашите деца. Пожелавам ви да растат, да се радват и вие да се радвате на всичко това, което те ще създадат. Помнете, когато бяхте малки, когато бяхте неуверени, как бяхте вие. Така ще бъдат и те. Само едно здраво семейство може да отгледа и здрави семейства. А символа на самият ключ е 4-листната детелина, с която ви даряваме за винаги и да ви носи здраве, щастие и късмет от тук нататък. И сега, вече официално можеш да целуниш ръката. Това ли беше? Няма ли пулс? Няма пулс. Добре. Така. Добре, айде. Уважаеми родители, пред вас се изправиха... Отървах. Пред вас се изправиха вашите пораснали деца. До вчера те бяха малки, бяха несигурни, но от тук нататъка те поемат по своя път, по свое желание да създадат свое семейство. Така както вие създадохте, вече е ред те да създадат своето семейство. Но вярвайте, че вие винаги те ще бъдат за вас, вашите малки деца. Те ще бъдат непорасналите деца, те ще бъдат винаги онези деца, които вие обичате и завинаги ще ги обичате. Те ще имат нужда от вашата подкрепа, но най-вече те ще имат нужда от вашата мъдрост, с която да ги съветвате и да им показвате правилният път. Честито още един път от мен и хубав празник желая. Пак ме настъпи. Това ти командваш от преди още не нужда ми.
Честито. Честито, братчето. Честито, парапези. Честито, да. Пожелавам ви щастлив и дълъг семейен живот. С много деца. Да ме радват и мене да си. Да. Даде папионката до къде? Да тичат на село. Така да се обичат. Живи и здрави. На здраве и на вас. Айде. За здраве. Моля се. Моята малка рева. Нямам черти. Заедно да бъдете. Благодаря. Най-честито кръстник. Внимавай с тях. Да ги командваш. Как? Като цехизарски. Здрави. Живи и здрави и много щастие. Няма да ви целувам. Благодаря. Аз ми 2 чаши. 2 чаши. Аз знам за бабата, но тя се знае. На здрави деца, да сте живи и здрави и ви пожелавам като мене и баба ти да 60 години без ковин без пушак не може. Без аварии. Да. Но без глупости. Дай Боже. Ще се отстъпват и един други и ти вече не си низет, ти си син. Разбрали? Аз ти казах оне ден и сега пак ти казах. Ти вече не си низет, ти си син. Като дойш от Бацумово, няма да се чувстваш, като взети да правиш те, чувстваш се абсолютно. По вас де. Така да знаеш. На здрави кумовите, да сте живи и здрави. И вие сте малко по-големи, ще давате якъл. Да. Слушат. Това е вярно, да. Ма трябва да стигне вътре там, или? Не мога да стигна. Луча заправи. Няма да може да...
Може би късно. Бабка един няма ли? Бабка един. Дай Айде навътре. Hoş geldin. Sağ ol. Hoş geldin. Sağ ol. Hoş geldin. Çiçek prenses hoş geldin. Vakit gelin bunun yanına. Gel. Güzel gelin. Gdzie masz tam? Za samodzie się za samodzie się Феро, крем ще поставя. Исках розова риза, нямаш. Имаше една, ама ми беше голяма. Едните родители да останат. Другите родители. Батика да извикате. Смивки. Да не фариш, я се прети главите. Alkışlarla da biyografisi.
Ели, виж. Тати, гледай там. Окей. Окей. Айде, дай, че направи така. Ели, направи така. Тати! Виж. Айде, прави така. Айде, направи така. Може да направи сърцето. Сега ще иска да ще влезе в някой. По принцип, като направя снимка и идва, да се види. Ай, ти не ти защо срамуваш? Живи здрави да сти, 2-3 бебета да имате. А как ба ти? 4! 4? 3 за щастие? 5 тогава. Само толкова аплодисменти ли заслужава? Ето вече друго. Умоляваме двете свекърви да заповядат тук при нас, да захранят младото семейство. Родителите на Булгата и младоженника да заповядат тук при нас. По-точно свекървата да захрани младото семейство. И нека питката, както не може без сол, така младото семейство да не могат един без друг. Аплодисменти за свекървата има ли, скъпи гости? Цял живот нека да се разбира свекървата и булката като майка и дъщеря. Нека да видим тази хубава питка да захрани и кумовете, които от тук нататък ще бъдат духовни водачи на младото семейство на община Свищов. А сега дядото нека да подаде чашите с вино на малото семейство, да пият глътка вино и да осъзнаят от тук нататък колко горчив може да бъде този свят. Бащата на младоженника, бащата на булката да заповядат, да подадат чашите. Също и на кръстниците. Шампанското се пие до дъно.
семейство, нека се обърнат един с гръб, един към друг и да отчупят, да видят на кого каква ще бъде поличбата от тук нататъка. Колкото са трохичките на земята, толкова да са и децата в тази къща. За последен път ще се един за друг. Готови ли сте? На 3, 1, 2, 3! Ето, виждаме, че за пореден път булката наделя над своя жених. Фези, от тук нататък ти остава само да я слушаш, защото явно и тя те настъпва, явно тя ще командва и сега е време да видим дали виното горчи. Това ще да попитам, виното как беше сладко, горчиво? Малко сладко, ама... Горчиво, според мен е горчиво за младото семейство. Горчиво! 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 Едно, 2, 2,5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Стига толкова. Браво! Сега кумовете като по-големи да покажат и те. Горчиво за кумовете. А те избягаха. 1. Ето само едно ви. Що бързат толкова? 1. 2, 3, 1. 0, стоп. Браво! Скъпи гости, добре дошли на сватбеното тържество на Ерика и Фейзула. От тяхно име, от името на техните родители и от наше име, оркестър Експерия, ви приветстваме с добре дошли. Първият музикален поздрав нека да бъде за младото семейство. Много специално аплодисменти за тях, скъпи гости. С песента "Живея само за тебе, умирам само за тебе". Нека да има много любов между вас. Ако поискаш ти да лазя в краката ти, да знаеш любов, готов съм. С кръвта от вените да пиша, обичам те. За тебе любов, готов съм. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Ангел твой пазител ще бъда винаги. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Ангел твой пазител ще бъда винаги. За младото семейство специално. Младото семейство специално от мълженика за булката. Ако поискаш ти, ще ида и там дори, където дяволът не сме. По последният си час
бял ден да не видя, а слънцето да те грее. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Ангел твой пазител ще бъда винаги. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Ангел твой пазител ще бъда винаги. Yaşıyorum senin için, ölüyorum senin için. Nerede kaldın bir tanem, canım sevgilim. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Ангел твой пазител ще бъда винаги. Аплодисменти за младото семейство, скъпи гости. И така продължаваме с поздравче за кумовете. Много специално за кумовете, аплодисментите са за тях. Айде, поздравете са много специално за най-готините кумове, също така за сватбарите, разбира се. семейство за кумовете. Аплодисменти!
кръстниците да останат на дансинга, защото има една много приятна изненада. Най-добрите чеко талон шоу Европа! Аплодисменти, скъпи гости! Уважаеми дами и господа, представям ви Чеко шоу България. Това е изненада!
аплодисменти за Чеко Шоу България. Сватба няма да плаче.
10-я за Плевенско шосе Абадан. Айде, аз мачка.
за брата на Булката специално. Айде, бате! И така продължаваме с Зикос